أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ще продължа да спомена събития, свързани с битката при Рова, Джанге Азаб. След дългата подготовка в подготвянето към битката, мюсюлманите не спираха да кланят своите ежедневни молитви по време на тази битка и когато неверниците не са успяли да постигнат никакъв успех до сега в тази битка, те се заклеха, че ще водят ожесточена атака на следващата сутрин. Те заобиколиха Рова преди изгрев слънце и една група се отправи към шатрата на светият пророк салалаху алейхи васелам. Те непрекъснато се опитваха да пресекат Рова, като същевременно изстрелваха безброй стрели и тези опити и атаки на неверниците продължиха. Именно на този ден, според някои историци, мюсюлманите не са успели да отслужат молитвите си на време поради своята заетост и пазене на светия пророк от атаките, постоянните атаки на неверниците. Говори се, че мюсюлманите не са могли да отслужат ранните, следобедните или късните следобедни молитви, докато слънцето не е залязло. Тези дни са били едни от най-ожесточените, най-трудните за мюсюлманите. В тези дни преминаха в трудност, в глад, в страх и до такава степен, че в моменти не можеха да кланят своята молитва, или ако се е кланяли молитвата си, те се е кланяли в състояние на голяма страх. Може и да не е вярно, че светият пророк салалаху алейхи васелам и неговите сподвижници не са отслужили молитвите. Без съмнение, те са били заети, но щяха
да му отслужваха молитвите си. Вярно е, че ожесточена атака бе извършена около времето на късната следобедна молитва, но тя все пак щеше да бъде отслужена дори след кратко време. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху е написал това, че всички молитви на мюсюлманите не са били отслужени на време, е невярно. Точно обратното е, че всичко, което се потвърждава от автентични разкази, е, че до този момент, тъй като Салатул Хауф, той все още не е бил предписан поради непрекъснатата заплаха и ангажираност, само една молитва, т.е. Асър, молитвата не е била подложена в изпитание на страх и тя е била предложена във времето събрана с вечерната молитва, Магриб. Светлината на някои разкази се споменава, че молитвата Зохар и Асър бяха отслужени, по-късно в други разкази се споменава. Обещания Месия алейхи селам е казал, който е смята се, че тези разкази, които казват, че 4 молитви са били комбинирани след залез слънце, това са слаби разкази, т.е. нямат толкова тежест, не са толкова достоверни. Има само едно предание, което обещание Месия алейхи селам счита за достоверно, което е, че късната следобедна молитва е била отслужена малко по-късно и на точното й време. Следователно е ясно, че всички молитви не са били отправени наведнъж. Молитвите на светия пророк срещу врага и подозренията нарастват. Записано е, че битката на е била трудна за мюсюлманите, тъй като те също са били изправени пред глад и студено време и през това време имаше група от мюсюлманската армия, който отиваше да погребе един от своите сподвижници. По пътя те се натъкнаха на 20 камили, натоварени с провизии, които били изпратени от Бану Курейза към курейшите. Те бяха дажби, т.е. изпратени с усилия на Хуей бин Ахтаб и след малка размяна мюсюлманите успяха да вземат камилите в свое притежание и ги подариха на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Мюсюлманите в рова успяха да се възползват от тези провизии и някои камили също бяха предоставени за храна. Това бе един трик в състояние на война. Бе напълно допустимо и разрешено мюсюлманите да са направили това. Също се споменава за светия пророк салалаху алейхи ва салям, който не е спирал молитвите. Записано е, че в продължение на 3 дни светият пророк салалаху алейхи ва салям
се е молил постоянно срещу враговете, както и между двете следобедни молитви. Тогава светият пророк салалаху алейхи васелам каза, че мюсюлманите не трябва да се стремят да се справят лице в лице с врага, а по-скоро трябва да търсят защита от Аллах. Но ако трябваше да се изправят лице в лице с врага, тогава трябва да останат търпеливи. И тогава светият пророк салалаху алейхи васелам се е помолил за помощ срещу неверниците и за способността да ги победи. Неверниците също са били уморени и те също са били търпеливи да започнат голяма атака в опит да сложат край на мюсюлманите и да заличат ислама. Но от тактическа гледна точка неверниците са изгубили своята увереност от този факт, че са обкръжили Медина от всички страни и че имат съюзници в Бану Курейза, които са вътре в Медина. Те прецениха, че стартирането на една обединена атака ще сложи край на Медина, докато неверниците крояха заговор. Аллах направи така, че изпрати своята помощ на мюсюлманите от невидимото, т.е. от небето. Хазрат Мирза Башир Ахмад разинанху е написал, че човек на име Наим бин Масуд, който принадлежеше към племето Ашджа, който бе кон на племената Гаталан и се биеше срещу мюсюлманите. В тази война достигна Медина. В сърцето си този човек беше приел ислама, но досега неверниците не знаеха за това. Възползвайки се от това състояние с голяма интелигентност, той използва стратегията, която успя да създаде раздор между неверниците. Първо Наим бин Масуд отишъл при Бану Курейза и тъй като имаше стари връзки с тях, той се срещна с техните вождове и каза: според мен не се справихте добре, като предадохте Мухаммад салалаху алейхи васелам и се присъединихте към Курейшите и Гаталан. Курейшите и Гаталан са тук в Медина. Само за няколко дни, но вие сте постоянни жители на това място, защото това е вашата родина и ще продължите да влизате в контакт с мюсюлманите. Само помнете, че когато курешите напуснат от тук, те няма да ви обърнат никакво внимание и ще ви оставят тук на милостта на мюсюлманите. Най-малкото трябва да изискате от курешите и Гаталан да предадат няколко мъже като заложници, за да сте сигурни, че накрая няма да претърпите предателство. Мюсюлманите отидоха при светия пророк и казаха: о пророка на Аллах, кажи на нас една молитва, която да се помолим, така че Аллах да ни даде успех и да победим. Светият пророк отговорил, че вие не се притеснявайте и не се бойте. Аллах е с вас, имайте увереност във вашите сърца
и споменавайте Аллах, ще видите, че Аллах ще даде сила на вас, с която ще наделеете над врага. Светият пророк се е помолил със следните думи: О Аллах, който си не спослал Корана, о Аллах, в която цялата сила е в Твоите ръце, направи така, че Твоите хора да наделеят над врага, а врага да загуби. О Аллах, приеми молитвата на тези хора, които се молят с болка в сърцата си към Теб. Приеми техните молитви и тяхната тъга и страх е само за Теб. През тези трудни дни битката е стигнала до много разгорещени дни. В състояние на враговете с мюсюлманите, техните отношения били в много лошо състояние. Вождовете на Бану Курейза разбрали този съвет на Наим и се подготвили да поискат заложници от курешите, за да не се сблъскат с трудности в крайна сметка. След това Наим бин Масуд отишъл при вождовете на курешите и казал на Бану Курейза се страхуват, че след като се тръгнете, може да се сблъскат с трудности. Следователно те започват да се съмняват в този съюз и възнамеряват да поискат няколко заложници като гаранция. Обаче изобщо не трябва да им се предадат заложници, за да не ви предадат и да предадат вашите заложници на мюсюлманите и така нататък. След това той отишъл при своя народ Гатлан и казал подобни неща. По Божията замисъл се случи така, че Курешите и Гатлан вече планираха тоталната атака срещу мюсюлманите. И тази атака трябваше да се води от четирите фронта на града едновременно, така че мюсюлманите да не могат да се защитават поради оскъдния си брой и отбранителната им линия да бъде пробита от едно или друго място. С това намерение те изпратиха съобщение до Бану Курейза, че обсадата става прекалено продължителна и хората се изморяват и затова решават, че утре всички племена ще започнат обединена атака срещу мюсюлманите. Вие също трябва да останете подготвени за утрешното нападение
Бану Курейза, който вече беше говорил с Наим, отговори, че утре е нашият съботен ден и затова не можем да се ангажираме следващия ден и така или иначе, докато не ни предадете няколко заложници като гаранция, че накрая няма да ни предадете, ние не можем да участваме в тази атака. Корешите и Гаталан получиха този отговор от Бану Курейза. Те останаха изумени и казаха, че не им каза истината. Изглежда сякаш Бану Курейза са решени да ни предадат, а от друга страна Бану Курейза получи отговора на корешите и Гаталан, че няма да ви дадем заложници и ако искате да дойдете в подкрепа, направете го без никакви условия. И в резултат на това Бану Курейза каза, вярно е, че не им ни даде добър съвет, тъй като корейшите и Гаталан нямат добри намерения. По този начин тази стратегия на Наим, която е била доста по-добра, успя да създаде раздор и недоразбирателство в лагера на невярващите. Това бе тази стратегия, използвана от Наим, но най-забележителният аспект на това беше, че дори в такава чувствителна мисия, доколкото е възможно, Наим не каза нищо конкретно, което може да се класифицира като лъжа. Що се отнася до използването на тактическата стратегия, за да се изпълни план или да се формулира план, чрез който човек може да бъде предпазен от зли намерения на врага. Това изобщо не е спорно. Всъщност това е много полезна част от гледката на войната, чрез която един жесток враг може да бъде разочарован и победен и ненужната верига от кръвопролития може да бъде сложена до край. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад Разилянху е написал, че Ноем, който принадлежеше към племето на Гатуан, стана склонен към ислама. Той беше дошъл с своите езичници и цялата му армия, но търсеше възможност да помогне на мюсюлманите. Самият той не можеше да направи много, но когато видял, че евреите са постигнали обща кауза с арабите и мюсюлманите изглежда са изправени пред сигурна смърт и унищожение, но им решава да направи каквото може, за да спаси мюсюлманите. Той отишъл при Бану Курейза и разговаряйки с техните вождове, и ако арабските армии избягаха, какво очакваше мюсюлманите да направят? Евреите, които са били в договор с мюсюлманите, не трябваше ли да са готови за наказание поради онези, които се окажат фалшиви към своя договор? Разпитът изплашил еврейските лидери,
Попитали го какво да правят, но Ем ги посъветвал да поискат 70 езичници като заложници и ако езичниците бяха честни за съгласувана атака, те нямаше да откажат молбата. Те трябва да кажат, че тези 70 ще пазят стратегическите им точки, докато самите те атакуват мюсюлманите. И след разговорите си с евреите, той отиде при езичниците. Той ги попитал какво биха направили, ако евреите се върнат към своя договор. Ако за да помирят мюсюлманите, те поискаха езичниците заложници и след това ги предадоха на мюсюлманите, не беше ли важно за тях да тестват честността на евреите и да ги помолят незабавно да участват в общата атака? Езичниците започнали, били впечатлени от този съвет и действайки по него, те изпратиха съобщение до евреите с въпроса дали няма да атакуват града от задната част сега, когато те са готови за планираната атака. И така евреите отговориха, че следващия ден е техният ден, т.е. съботния ден, и не могат да се бият в този ден. И второ, те казаха, че принадлежат на Медина и всички арабски ако арабите избягат от битката, какво щяха да направят евреите? Следователно, арабите трябва да дадат 70 души за заложници. Тогава евреите щяха да бъдат готови да изпълнят своята част от атаката и подозрението вече е действало. Арабите отказаха да изпълнят молбата на евреите. И ако евреите бяха честни в своя договор с арабите, нямаше смисъл в предложението, което направиха, тъй като подозренията подкопават смелостта. Арабските армии губят усърдие и когато настъпва нощта, заспиват, обременени от съмнения и трудности. Помощта на Аллах, която е била изпратена, е била чрез буря, която в една нощ прогони неверниците, които искаха да атакуват. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху е написал, че възможно е мирните усилия на Наим бин Масуд да са били пропилени и след временно препъване и разклащане на неверниците да са се възвърнали своето единство и непоколебимост. Въпреки това, по Божия план се случи така, че след тези събития през нощта удариха свирепи ветрове и тъй като лагерът на неверниците бе разположен в открита равнина, това доведе до една жестока буря. Палатките бяха изкоренени и покривалата им се разлетяха. Съдовете за готвене бяха съборени от дъжда и дъждът и пясъкът, камъчетата започнаха да пълни ушите, очите и носовете на хората.
Тогава повече от всичко друго उस वक्त इकरमा बिन अबू техните जहल огньове изгаснаха, पास खड़ा था। угаснаха, उसने които देखा бяха अबू सुफियान поддържани запалени खड़ा през था, нощта с голяма कहते थे कि формалност. सलार हो, Според древния इसकी арабски सवारी कैसे हो обичай, ऊँट इसका започнаха निकाल तक नहीं है। इस पर अबू सुफियान शर्मिंदा हुआ और ऊँट से उतर कर कहने लगा, да се приготвят, но като मैं तो ये разхлабени गया था отломки, और तुम लोग जल्दी तैयार те हो, с тези अचानक क्या тази हुआ कि मेरे зрелищна, दांत निकल गए, шокираща слоеве, चुनाचे लोग जल्दी जल्दी техните сърца उठे на और неверниците, अबू които सुफियान вече को अपने бяха बाद रखने में मदद की। разтърсени поради अबू трудностите सुफियान на ने тази продължителна обсада बनु गतफान и този के कबाइल को неуспешен опит, कुरैश के इस फरार का यकीन също и दिलाया, взаимното недоверие между मगर जब कुरैश का दल тях कसरत के साथ खाली होना не शुरू हुआ успя तो да उसने ги उस वक्त की बात възстанови की जिस पर и उन्होंने преди आग को बर्बाद зазоряване किया और बनु कुरैजा хоризонтът के на लोग Медина भाग бе चले почистен от और बनु мръсотията и कुरैजा के праха на सरदार невярващата बनु नजीर के армия. पास वही И това се е случило कहते така, थे че когато और इस तरह бурята се усилила, सरहदी नमूदार होने से Абу पहले Суфиян सारा извикал मैदान खाली हो गया близките вождове на सवारी корешите और मुहैयर и казал: нашите трудности се увеличават, вече не е подходящо да стоим मुसलमान ये тук, हाल था। за нас е по-добре да се върнем खतरा था कि и аз си कब्जा тръгвам. न कर लें। След като издаде тази команда, той अब यह हालत थी। наредил на хората, че देखो че си тръгват и се оттеглят, लिखा है и след това се качи कि на शुक्र камилата बात си. लिए हुए कुफार का Но लश्कर състоянието на страха му бе такова, че той дори जब забрави मैं गया да तो отвърже देखा предните крака на कि मैंने камилата और си. रास्ता खोल दिया। След като се आखिर качи и забеляза, че камилата не उसने мърда, दरख्तों के पर्दे той तोड़े се сети, че камилата और тепърва फौजें ще गिरा бъде दी отвързана. और बाज И कबाइल по के това अमीर време Икрама бин Абу Джахел गैरों का стоеше एक до Абу नुमाइंदा Суфиян и с रसूलुल्लाह малко सल्लल्लाहु अलैहि горчив वसल्लम тон каза: Абу Суфиян, और इसको नेक ти си सोच командир на армията, और इसकी но आग बुझ जाती бягаш от армията, फिर फौज का оставяйки जरिया я तय зад करने के себе लिए си बनूस है и дори не се और उसने интересуваш मदीना от वालों के другите. लड़ाई के मैदान से पीछे Абу हटवाया Суфиян се और जिन смути कबाइल की आग बुझी от उन्होंने това и अपने слезе от камилата खिलाफत си, का казвайки: अपने खेमे ето बनाए और те, पीछे को चल पड़े аз все още не ताकि отивам никъде, पीछे इंतजार करके но फौज трябва सामने आ бързо जाए да се подготвиш लेकिन и да си тръгнеш от тук, दिन के जवाबात възможно най-скоро. सरदारान लश्कर के Затова सामने хората бързо се बात заели फराम с कुरैश подготовката и малко след това जो कबाइल Абу पीछे हटे Суфиян се е उन्हें качил на पता камилата चल गया си कि शायद यहूद и ने се е върнал. मुसलमानों के साथ मिलकर शाम को До मार दिया है този момент और Бану हमारे Гатуан आसपास के и कबाइल другите भागेंगे племена चुनाचे उन्होंने не भी са знаели मुझे उस पर изобщо за नसीहत की намерението на курешите और मैदान से भागना да शुरू किया избягат. Въпреки अबू това, सुफियान अपने खेमे में когато आराम से लेटा лагерът था на курешите तो започна इस да वाकये бързо को да напуска, पहुंची другите चनाके също उन्होंने разбраха за को जाग това पड़ा и в और कुरैश резултат के на वालियों това को останалите също आखिर се उसके दोस्तों ने оплашиха उसकी तवज्जो दिलाई и обявиха कि क्या काम क्या है отстъпление. इस पर उसने ऊँट से Бану नीचे उतार Куреза също се और оттегли в своите крепости मैदान से भाग गया и заедно с Бану Куреза вождът на Бану Назир Хуей бин Ахтаб कुफार की ये जो също हालत ги थी придружавал до उसका техните जायजा लेने के крепости. लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज़ैफा बिन यमान को मुशरिकीन की खबर लेने के लिए भेजा Преди да се появи светлината на зората, फिर खत्म नबूवत की цялата равнина бе इसी बात празна и чрез कुफार внезапна जिस तरह и मैदान जंग से भाग रहे изумителна थे आप промяна на सल्लल्लाहु събитията अलैहि към वसल्लम ने мюсюлманите, които अपने бяха на जितने ръба на सहाबा को मुखातिब होकर поражението, आवाज़ दी станаха कि दुरुस्त триумфални कोई है जो इस победители. वक्त जाए और लश्कर का हाल मालूम करे लेकिन सहाबा रवायत करते हैं कि उस वक्त सर्दी की इस कदर शिद्दत Вторият халиф मौजूद Хазрат थी Мирза Баширудин Махмуд और Ахмад е थकावट का ये написал, आलम था че कि подозрението, че बस अपने अंदर подкопава ये ताकत ही काफी смелостта, था कि जवाब арабските रसूल армии या मैदान загубиха से हटकर усърдие и आखिर когато पर настъпила нощта, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद नजर भेजा заспаха हुज़ैफा बिन यमान обременени की от तरफ съмнения и और सर्दी трудности, से и गुजर चुके थे офицери и мъжете और се прибраха в रसूलुल्लाह के палатките सामने си आकर в खड़े हुए потиснато और настроение. कमाल शफ़क़त से Тогава се е उनके случило सर पर чудо. अपना हाथ फेरा Помощ дойде от कि небето बारिश за नाजिल फरमाइए мюсюлманите. और फरमाया कि Започна घबराओ नहीं да духа मैं силен इंशाअल्लाह вятър. तुम्हें Стените कोई на तकलीफ नहीं палатките पहुंचाऊंगा бяха और пометени, तुम चुपके चुपके कुफार की тенджерите заготвени и किसी से преобърнати върху कोई छेड़छाड़ огньове. मत करो Някои वरना пожари бяха हुज़ैफा потушени. हुज़ैफा कहते Езичниците हैं вярвали в कि जब मैं поддържането на огъня през मैंने цялата देखा нощ. कि मेरे बदन में Помня, सर्दी का
пламтящият лагерен огън бил добра поличба, а угасналият лоша. Когато огънят пред една палатка угасваше, обитателите смятаха, че това е лошо предсказание и се оттеглиха от битката за деня и се присъединиха отново. Езическите водачи вече бяха поразени от съмнения. Когато някои лагери се стекоха до други, помислиха, че мюсюлманите са направили нощна атака. Внушението стана заразително. Всички започнаха да се събират багажа и да се изтеглят от този терен. Говори се, че Абу Суфиян заспал в палатката си и новината за внезапното оттегляне на езичниците достигна до ушите му. Той стана развълнуван и се качи на своята завързана камила. Той пришпорил животното, но животното не помръдна. Приятелите му посочиха какво прави. Отвързаха животното му и Абу Суфиян с приятелите си успя да напусне терена. Същата нощ, когато неверниците сами бягаха от бойното поле, светият пророк се обърнал към сподвижниците около него и каза: има ли някой от вас, който е съгласен да отиде и да установи състоянието на невярващата армия по това време? Спътниците обаче разказват, че по това време студът е бил толкова голям, а след това страхът, гладът и изтощението са били толкова голями, че никой не е могъл да намери сили в себе си да отговори или да направи движение. Накрая светият пророк салалаху алейхи ва салям извиквал името на самия Худейфа бин Яман, след което той се изправил, треперейки в студа и се представил пред светия пророк. С изключителна обич светия пророк го попитал, го погалил по главата и го помолил в негова полза и каза, че не се страхувай и бъде уверен, че с Божията помощ няма да се случи никакво зло. Тихо се вмъкнете в лагера на невярващите и не вдигайте шум, нито се разкривайте. Худейфа разказва, че когато тръгнах, забелязах, че няма признаци на студ в тялото ми и всъщност имах чувството, че минавам през топла стая. Безпокойството ми ме напусна и напълно нощта беше непрогледна. Аз безстрашно, но безшумно проникнах в вражеския лагер. По това време намерих Абу Суфиян да стои над огъня, за да се топли, и щом го видях, веднага се прицелих с лука и стрелях. Но тогава си спомних съвета на светия пророк и се въздържах от изстрелите и стрелата си да стрелям. Ако бях изстрелял стрелата, Абу Суфиян щеше от толкова близко разстояние, че със сигурност нямаше да може да избяга. Ще продължа да споменавам подробности в бъдеще. Искам да направя призив за молитви в тази тежка ситуация в света. Света се влошава с всеки изминал ден и се движиме към унищожение. Съединените щати и другите големи сили не се стремят да действат справедливо, докато войната продължава да се разширява. Аз се моля Аллах да защити ахмадите и невинните от опасните и лоши последици от това. За тази цел трябва да увеличим връзката си с Аллах, да се молим за още повече молитви. Всеки ахмади трябва да обърне внимание на това, както и за ахмадите в Пакистан. Нека Аллах даде своята милост и благодат на всички. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر